само спомена остава. Живея ли или съществувам само? Понякога и аз не знам. Но докосвайки ме спомена, винаги ме връща там. Там, където съм била неведнъж щастлива. Там, където моята душа чувстваше се жива. Там, където беше като песен, придружена с детски смях. Там, където много често усмихната аз бях. И всички заедно бяхме, и подкрепяхме се, и мечтахме. Но така се случи, че съдбата раздели ни и живота промени ми. Душата на тялото затворник стана. Посърнах аз, забравих, що ето и мечта. И нещо крилата ми отряза, с които исках аз да полетя. Трудно е човек да се изправи и да продължи, след като смазан бил е и сърцето му кърви. Но дори и смисъл да няма, дори и до смърт да боли, живота трябва да продължи и някак си да се живее, макар и човека вече между нас да не е. Знам, че нищо не можем ние да променим, само в сърцата си място за тях завинаги да отредим. И дори и човека вече да го няма, спомена за него остава. Да ни топли в студените дни и в трудни моменти да ни крепи. Връщам се често назад и утеха носи ми спомена. За незабравимите мигове, за радостта, за това, че и аз някога щастлива истински съм била. Прошка. Защо ли няма в сърцата даже капчица добро, а вместо него суетата свила си е там гнездо? Толкова трудно ли е, ми кажете, да бъдем един към друг добри? По-лесно ли е врагове да бъдем, а не приятели? На тези въпроси аз отговора зная. И прошка се нарича той, че трудничко е за сърцето да прощава, когато някой го е наранил. Трудно е, разбирам, но не е и невъзможно то. С душа си прошка да дадем, товара тежък да премахнем и как улеква ние да разберем. Защо за чужди грешки душата наша да плати? А вместо той, нека простим, шанс да дадем и да забравим. От мене знайте, всеки, че човек и греши. Но вие прошка от сърце му дайте, нека бъдем по-добри. Не дей да съдиш, съден да не бъдеш, че утре може да сгрешиш и прошка да поискаш ти от някой, ала не забравяй, че някога и ти на някой трябвало е да простиш. Радостта отвъд болката. Кажи ми, душо моя, от какво си направена, че през тежка болка мина ти и остана пак непопарена. Нееднократно съм стояла съсипана, обляна в сълзи, надявайки се, че сърцето и този път ще издържи. За мен дъгата беше сива, а цветята увяхнали навред. И не знаех вече лошото, за кой път случва се поред. И се питах, защо все пада се на мен, да не зная аз, нощ ли е или е ден. Но едничка мисъл само ме крепеше, че съм още жива аз. А щом живея, значи има изход от това. Че не може в живота винаги да е така. И лошото с доброто се редуват, и слънцето изгрява след нощта. И почувствах как с душата трансформация се случи изведнъж и вяра придобих, че няма вечна буря и проливен дъжд. По-търпелива станах, по-добра, по-благодарна и обичаща, по-силна станах и уверена, че наистина я има тя, радостта отвъд болката.